В Девня има място, знай, дето всеки казва, тук е рай. Хотелът на Божидар е номер едно. Лукс и уют, всичко е добро. Да се вали, да гърми, на Божидар пак му върви. Хотелът пълен, хората доволни, идват пак при него, всички са спокойни. С усмивка посреща всеки гост, чистота и комфорт в цял ръст. Стаите светят уют и красота, всеки си тръгва с добра дума за това.